Докато подготвим багажа си за Брюксел и се подготвим за пътуването до там, ще ви разкажа 4 интересни факта по повод 3 декември. На 1 милиард души в световен мащаб живеят с някаква форма на увреждане. Това не е никак малко, нали? И въпреки това, ние често сме невидими в рекламите, в това, че не можем да влезем в определена сграда, в околната среда около нас и, разбира се, в разговорите. Достъпността не е подарък или привилегия. Тя е инфраструктура. Като асансьора, само че той често липсва. Също така не сме вдъхновяващи мемета или тъжни трагедии. Ние сме просто хора. Кажете ми честно, вие знаехте ли за тези факти и попадали ли сте в ситуация, в която сте видяли липса на достъпност? Ще се радвам да споделите в коментарите и да споделите това видео. Аз продължавам да се подготвям за Брюксел.